да снимам този месечен обзор, че накрая ще се наложи да правя двумесечен. Водя си няколко читателски дневника и в края на месеца или началото на следващия месец снимам книгите, които съм прочела и по този начин се стимулирам да чета повече. В януари си принесох две книжки. Едната е Алхимизирани, а другата е Гордост и предразсъдъци. Бях прочела по 50-100 странички от всяка книга. За Алхимизирани имам видео, което е почти 10 минути. Тази книга, за съжаление, на мен не ми стана любима, но за сметка на това, както казвам и в видеото, което съм снимала, този ми е любимец. Категоричен любимец. Това е принт от Иви Гвендолин, може да си поръчате. Много ми харесва Кейн. Може би Кен и артовете са ми най-любими от цялата книга като цяло. Няма да спадам в подробности, на книгата ти дадох 3,5 звезди заради Кейн. Гордост и предразсъдъци, абсолютни 5 звезди. Класики не съм чела, те първа започна. В интернет съвсем случайно видях и ето тази книжка, адаптирана за деца от Гордост и предразсъдъци. Тя няма и 100 странички, за нея същия видео, може да разгледате. Много ми хареса книгата, много ми харесаха героите, тотално съм влюбена в тях. 5 звезди. Бяха 10, една вече половинката ми се прибра с тази книга. Много е красива, има много красиви порезки. Вечерта я започнах. На следващия ден, докато обяд я бях приключила. За съжаление, не ми хареса. Дала съм и 2,5 звезди. Скучна ми беше Денят на прасето. Не я препоръчвам на хора, които не четат ужаси. Ако сте решили да експериментирате, не знам дали това е най-подходящата книга, тъй като самата аз съм я чела с повишено внимание, защото беше си ужаси, беше си хорор. Да. Колкото разбрах, се очаква да бъде екранизирана. Няма да гледам филма, със сигурност. От кутията на Чарли Уайлд, подписано с омраза. Много ми хареса, имаше страхотен хумор. Те двамата си изпращат писма. Много ми хареса и категорично я препоръчвам. Колекционера. Честно казвам, очаквах повече. Беше ми скучничка. Дала книга Бролени хълмове, новата колекция Вечни романи. Бролени хълмове си е доста мрачничка. Аз гледах филма от, да не говоря глупости, от 90 някой ли беше, нещо такова. С Волдемор, аз така го наричам. Беше доста словно сниман, в смисъл хареса ми как е сниман. Новият филм не съм го гледала, но доколкото разбрах, нямало нищо общо с книгата. Така чух. Не съм го гледала, но загледах няколко минутки една вечер с половинката ми и изненадах се от играта на актрисата, помежду другото. Хареса ми играта на... Аз имена не помня. Марго Роби ме изказваш. Хареса ми как... В смисъл, нейната игра ми хареса, но останалото не знам, доста различно, наистина доста различно. Не знам кое ще го гледам, но книгата е доста мрачна. Аз се радвам, че я прочетох. Не ми е любима, но се радвам, че я прочетох. От толкова много време имам тези две книги. Има и първа част, Моя мрачен Ромео, за тези, които не знаете. Книгите са така. Моя мрачен Ромео много ми ядоса, защото и двамата герои са едни тотални простаци. Значи толкова мръсен език, просто книга с толкова мръсен език не съм чела. Толкова, те се скъсаха от псовни, от не знам си какво. Ще ви кажа, че фаворит ми е героя е, помежду другото ще спомня, че е 33 годишен девственик, но това, че е девственик, все пак на книга нищо няма да издам. Докато тази няма да вземе 5 звезди, защото героят е голям плейбой, обаче в същото време малко не ми оправда очакванията. Това ще кажа за тези две книги. Не знам кой харесвам повече. Заксун или Кейн. Наистина не знам. Опитах се да изслушам Аждер в Storytel, но в момента с Storytel не се разбира. Не ми грабва да слушам книги. Днес видях, че Аждер съвсем скоро ще излезе, вече в предварителни поръчки, така че съвсем скоро ще мога да го прочета. Не е моето. Този месец за мен, честно казвам, слабичък. Той по-малко не по-слабичък е, нямах толкова време за четене. Затова ще видим колко книжки ще успя да прочета март месец, защото хем си купих доста книги, хем се надявам да прочета, надявам се да имам възможност да прочета повече книги. И това беше.